Това хора, аз съм Супер Бъги с мен Шаун Екс. Здравейте! И днес снимаме томбола, както бяхме споменали в първия клип. Нещо да кажа за томболата? Ами да, ще има трима победителя, като томболата ще я теглим на 25 абоната. В коментарите трябва да напишете това Фрокер сега ще ви покаже. Да, да си запишете запис, вашето име и скайпа си оставете за всеки случай. Когато станат 25 човека абонирали се за нас, ще теглям томболата с сайт, който всичко ще бъде напълно рандом, да не си мислите, че ще дадем нещо на някой наш познат или нещо подобно, всичко ще бъде рандом. И да започнем с първото място. Не, дай първо от най-малкото. Добре, хайде. И това е място, най-малкото, които печелите 6 под 3 сета. Тук мечове, легове, спитки и стренчки, експи ботълки и една обикновена глава на Killer Loop. Избрахме да е на Killer Loop. Сега за второто място, значи спечелите 6 сета Protection 4, 4 Strange двойки, полшенки и 4 Speed двойки полшенки. 2 фул брадвички. Не, те не са фул мисля. Да, те са слабички, но са за PvP. Печелите и мечове Sharpness 5, ботълата 4 и легендарни ябълки. И една глава на главата на Just Go на ААКБ с скин долу, яко. И сега първо място, най-важното, според мен най-хубавото. И има тук 6 сета род 5, една глава на админ Йонат, които са доста редки. Ето 2 фулбрадви, легове и експи ботълки. Така, пак казвам, за да се запишете и задължително трябва да се напишете в коментарите запис, или вашия ник в играта, нали в един вид в сървъра. Ето запис и моят Фрокер и пишат запис Фрокер. Също така, ако сте се записали, но не сте се абонирали за нас и не сте харесали клипа, няма да получите наградата. Значи трябва да сте се записали, да сте харесали клипа и да сте се абонирали за нас. Нещо да добавиш? Няма какво да добавя. Да, хора, това беше аз, Фрокер Беги. Тук беше и Фрокер. И... Чао. Чао. Bye bye.